Къде гледаш? Красотка. Ама нека да сме ги. Мама, запитаме как си. И ако искате в долу комете, ето там, излезна една музика, аз да направи. Моите сарда. Бебето вулкано реве, когато става. И сега хора отиваме малко по-надолу. То няма да си им цял ден в тази. Лиедо баща иска да каже нещо. Знаете ли, това е мост, да се това мост, моля ти. Нали да? Нали? Така, моликано вакати. Ама да ти так такера. И сега сложното съм пасто. Вие пишете долу в коментарите колко видео клипове искате да направя. Може да не правя, ама мога да направя. Ако искаш, ако може, моля ви на това видео да има 3000 лайка от мен. Само да кажа, брат ми не си има, защото е в друг град. И това е град Сарпевод. Той най-мъхно, нали? Да хохали. Сарпевод. Стара Загора. Брат ми е Стара Загора. Не, Сунгумче, бе. Брат ми е в село. Извинете, казах за това. И това видеото не харесва от мен, надам се да има 3000 лайка. И чао! Ще се видим в друго видео. Чао!